Amigos Plan. Относно получаваш SMS, може да плащаш така, по някакъв начин, дигитално, дистанционно, по интернет, сметка, какво се сетите и да, аз имам 10 лева, 50 лева, 100 лева, 1000 лева, 15 лева, трябва да сплатя таксата, 4 лева, това, онова. Пък аз знаеш ли какво мисля? Заредих се за 10 лева, дебита с карта. И съм щастлив. Обаче, когато реша дистанционно от и сигнала, и вие го имате същото, относно моя сигнал, той там е разликата, 32 години и така. И как си местят моята организация правилно от там, където съм местоположен след публикацията ли? Зависимо с кога се е качило аплоудало в YouTube, от там къде съм написал адреса, спрямо без да си мръдам пръщчето, директно си транспортирам даденото съобщение общо към моя канал, къде навсякъде или пръстът навсякъде, де факто не е точно така. Или концентрация за нещо. Относно какво? ООН, Световната банка. 5 долара, 10 долара, получаваш SMS начин, хората се забавляват, нахранена зрително, щастливо съобщение, плащаш, броиш 1 долар, 2 долара, 1 лев, 2 лева, 3 лева, 4 стик, 5 стотинки, знаете защо? И ако ми кажете, ти ли си човек, какво ходиш по банките, викам и за отношение относно, че ме възприемат като, че не е майтап, се оказало, че 5 години преди това, от 2008 съм било нормално. Всичко добро. Коя банка ли? Не е важно. Важното си щастлив. Или важното да имаш карта и интернет, пък другото, какво ме интересува, какви пари имате вътре. Ей така. Защо ли? На въпроса, Алекс, дали е най-важното си? Да чупиш, да рушиш всичко, после да глобят и с карта сплатиш глобите, обаче не е лесно. Защо ли не е лесно? И аз си трупам, обаче дали имам депозит? Малко по-късно. Аз го играх един дирижабъл, паднал от досто 10 лева, 15 лева, с много променливи величини в политиката, само да привлекат клиенти, хората, но те пак си променят условията, но винаги трябва да си в мрежата, в интернет, но малко поне въздух. Всичко добро. За 2008 е така. Имал си 40 000 лева, сега имаш 10 лева, плащаш за страховката за много повече отколкото трябва и гледаш да се достига до там, защото не само хапчета ще дадеш, а ще умреш и по-бързо от главоболие, да не се случва това. Всичко добро!